Много често вярваме, че целта на живота ни е да изпълним една голяма мисия. И съществува една тенденция на сравняване, която не ни помага много. Мислим, че Моцарт, Айнщайн, майка Тереза или който е да е известен художник или артист са имали определена мисия в живота. Обаче, анализирайки живота на тези хора, не знаем дали те наистина са изживели тяхната собствена страст в живота. За да сме справедливи с живота си, с нашето съществуване, с нашите избори, за да получим ясните сигнали, които ще ни покажат нашата мисия в живота. Първо, трябва да анализираме себе си отвътре. Нека да спрем да правим това, което винаги правим с всички проблеми, а именно да търсим отговорите отвън. Как ще разберем коя е мисията ни в живота, ако дори не можем да се насладим на собственото си съществуване? Представи си кварталния хлебар, който прави страхотен хляб, на чието божествен вкус се наслаждават толкова много същества всеки ден. Но този хлебар може би се пита, коя е мисията в живота му? Или една медицинска сестра, която помага да се спасят животи и която дава жизнения пулс на толкова хора в точното време и на точното място. Защото самия живот има нужда от нея в този момент. И тази медицинска сестра може би вярва, че просто си върши работата и не знае каква е мисията в живота й. А мисията на живота на всички нас е самия живот. Да, живота, такъв, какъвто е днес. Ако не осъзнаем това, никога няма да намерим целта в живота си. Защото понякога мисията може да е начина, по който говориш, или начина, по който се отнасяш към човешките същества. И може би един ден, докато се разхождаш, ще срещнеш случайно някой и може би ще му кажеш само една единствена дума. Но тази дума ще е тази, която ще спаси този човек, който може би е на път да се откаже от живота. Мисиите
на живота на всички от нас са винаги преплетени. И не винаги означава да направиш нещо велико. Понякога мисията може да е свързана с професията, но понякога професията ще те отведе до ситуация, която е необходимо да изживееш, за да се намесиш в нещо. Защото това е божествената ти мисия в този ден и в този момент. Така че мисията на живота не е целият живот. Понякога са моменти. И мисията може да се промени, може да се модифицира, защото вече си осъзнал, защото си се самоусъвършенствал или защото си се специализирал в дадена област. Изведнъж нещо, което мислиш, че трябва да направиш, се превръща в друго нещо, много по-важно. И то става друга мисия в живота ти. Има хора, които са работили нещо конкретно дълго време в живота си. И след това намират друго със същата тази професия, което ги води по нов път. Не трябва да забравяме, че има една нова енергия на планетата и много неща се променят. Не е както преди. Човек се ражда, учи и работи цял живот, примерно като лекар. Сега вече не е така. Може този човек да осъзнае, че не иска да бъде лекар повече. Или открива нова терапия в медицината и се посвещава на нея. В този случай мисията на този човек е да лекува, да спасява животи, но страстта се променя. Защото ние сме динамични същества. Ние не идваме с етикет. Това е моето име, това е моят пол, това е моята професия и това е моята мисия. Не е така. И може живота да ти даде куп страсти и в рамките на тези страсти може да имаш толкова мисии, колкото разбирания можеш да имаш. Защото ние сме многоизмерни същества. Ако не можем да си позволим да живеем живота като основна мисия, ако не можем да се насладим на собственото си съществуване, ако не можем да се радваме на мисията си, да имаме и да обичаме това тяло, такова каквото е, ако първо не си дадем сметка, че мисията на живота е самия живот, че да сме живи е най-доброто, което можеше да ни се случи. Ако не разберем всичко това, няма как да открием
смисъла, целта в живота си. И това не означава, че не трябва да се променяме. Така че първата и основна мисия е да живеем живота. Не просто да живеем и така. Защото нищо, дори един лист на едно дърво, не живее просто и така. Всичко е квантово свързано. Всичко е многоизмерно свързано. Всичко съществува с причина. И може би това дърво съществува от 40 години, за да мога днес аз да мина оттам, да го видя, да си направя равносметка на живота и да разбера какво означава да си жив. И когато днес тръгнеш по пътя на живота, запитай се, кой е създал целият този сценарий, така че да го почувствам, да го изживея, да го помириша и да осъзная колко е важно, че аз съществувам. За да осъзнаеш, че деня, в който ти се роди, беше подарък за тази планета. Само ако можеш да почувстваш, че твоето раждане е важно космическо събитие, важно за еволюцията на тази планета, важно за цялата Вселена, тогава ще осъзнаеш, че мисията ти е почти изпълнена. Защото съществуваш, защото дишаш, защото чувстваш, защото можеш да обичаш, защото вече не вибрираш с чистотата на страданието. Така че бъди страстен към това, което си. Бъди страстен към името си, към ръста си, към възрастта и живей живота с отворени гърди. Така че самия живот да ти покаже твоята мисия. Но първата и основната мисия трябва да си ти. Твоята трансформация, пробуждането на съзнанието ти, култивирането на нови мисли, вземането на решения, дали да продължиш да бъдеш такъв какъвто си или не. Ето това е твоята основна мисия.
И когато се научиш да общуваш със сърцето си, тогава живота ще ти разкрие още много. Знаеш ли, че когато сърцето заповяда, Вселената е длъжна да изпълни желанието на сърцето. Понякога мисията може да е да си любвеобилна майка, отглеждаща деца и внуци с много обич. Понякога може един учител, който води класове и сее семената на нещо красиво в умовете на децата. Нещо, което ще процъфти след 20 години. И след като тези идеи са посадени, този учител може да напусне работа и да реши да се посвети на музиката, например. И може би този учител вярва, че неговата мисия е музиката. Но когато премине от другата страна и погледне живота си, ще осъзнае, че това, което той каза един ден в класната стая на децата, пробуди съзнанието и създаде 20 силни същества от светлина. И да, може би после стана професионален музикант, но мисията му в онзи момент като учител беше друга. Дори да не го осъзнава. Мисията може да бъде нещо много просто. Например, един продавач на плодове и зеленчуци, който има дарбата да даде мир и радост в думите си. Мисията не винаги е свързана с нещо велико, като да бъдеш Батман или Суперман. Защото героите и героините са скрити зад престилките в домовете, в книжарниците или в кухните на ресторантите. И понякога героините работят мълчаливо в училищата, болниците и университетите. Те са хората, които ти се усмихват и поставят ръка на рамото ти в точния момент, за да не паднеш в пропаста, което може би сам си изкопал. Всичко това са съвкупност от действия, които извират от сърцето. И всяка сутрин можем да казваме следното утвърждение. Всичко, което правя днес, ме води към моята основна мисия, която е светлината. Наслаждавай се на щастието, че съществуваш.
Наслаждавай се на вкуса, на аромата, на усещанията на сетивата си. Не позволявай на никого и нищо да затъмни светлината ти. Защото когато хората ни търсят, те ни търсят заради нашата мисия. Независимо дали става въпрос за нашия външен вид, за начина, по който говорим, или заради кафето, което правим. Можем да кажем също, че нашата мисия е да развием духа си. Медитацията играе огромна роля в тази ежедневна практика. Но не само да медитираме, а да осъзнаем това, върху което медитираме. Нека осъзнаем, че собственият ни живот е един подарък. Защото когато навлязохме в това тяло, Бог ни помоли само едно – да бъдем щастливи. Защото това е честотата, която отвежда сега човечеството към следващото измерение. Когато си в състояние на мир, спокойствие и радост, мисията ти ще бъде разкрита. Защото този велик, висш интелект, който е създал Вселената, я е създал с квантови частици любов. Ние принадлежим. Ние сме това квантово поле от любов. И ако избереш да спреш да страдаш, това ще се случи. И ако избереш да узнаеш мисията си със следващата седмица, ще ти бъде разкрита. И ако мисията ти е нещо велико, ще бъдеш подготвен за това. Защото понякога просто сме в процес на подготовка за нещо голямо. И най-голямото нещо е самия живот. Живеем в много важно време, защото всичко, което осъзнаем и научим в този живот, ще има голям ефект в следващите ни животи. И това не беше така преди. И това е така сега, поради новата енергия, която навлезе на планетата. Накратко казано, основната ти мисия е да обичаш себе си. Направи един списък с всички дарби и таланти, които имаш, за да си дадеш сметка колко красота притежаваш и колко много са нещата, които правиш добре.
Много често не виждаме мисията в живота си, защото не си даваме разрешение да почувстваме какви искаме да бъдем, с какво искаме наистина да се занимаваме. Кое е това, което вълнува душата ни? Слушай се отвътре. Дай си разрешение. И ако обичаш да рисуваш, да танцуваш или да свириш на цигулка, върви. Научи се да свириш на цигулка. И може да не си най-добрият ученик, но е възможно твоята мисия да мотивираш този учител. Този учител, който преподава цигулка, но не може да се справи с теб. И може никога да не се научиш да свириш достатъчно добре, за да изнесеш концерт. Но може би една тиха лятна нощ, докато свириш на цигулка в двора на къщата си, може би някой от съседната улица, някой на смъртно легло ще чуе звука на тази цигулка, която ще развълнува душата му и ще разтълкува тази музика като послание от Бог. Нека се свършим с чудесата. Но за тази цел трябва да погледнем вътре в нас самите. Чудесата не идват отвън. Бог не е този, който прави чудеса с магическа пръчица. Бог те е направил от чудеса. Ти си чудото. И Бог ти каза: чудо, слез на земята. Сложи си едно име и една фамилия. И живей като това, което си. Защо чакаш? За да живееш щастлив. И дори мисията ти днес да е само да сервираш вечерята. Няма значение. Направи го, както Бог би го направил. Докосвайки душите с аромата и вкуса на храната. Разказвайки на тези, които се хранят, прекрасните неща, които са ти се случили. Или искаш
да ти се случат. Обичай себе си. Слушай се в себе си. Ти си мисията на живота ти. Върви сега. Погледни се в огледалото. И виж най-великата мисия на живота ти.